Представяме ви нашият шприц за бисквитки. Направете вашите бисквитки с прилив на вкус, като използвате нашият шприц за бисквитки. Независимо дали печете за специален повод или просто се отдавате на любимото си готвене, този шприц ви позволява да добавяте слоеве вкус с лекота. Ако сте сладкар или домашен пекар, този прецизен инструмент ви дава възможност да създавате бисквитки, които не само изглеждат впечатляващо, но и измъчват вкусовите рецептори с всяка хапка. Взаимозаменяемите дискове ви позволяват да персонализирате дизайна на вашите бисквитки, от класически кръгли форми до празнични дизайни. Шприца за сладки и бисквити е създаден, за да издържи, с висококачествени материали, които гарантират издръжливост. Направете бисквитките си и изненадайте вкусовите си рецептори. Поръчайте вашия шприц за бисквитки днес и превърнете всяка хапка в момент на чиста глезотия.